Halo teman-teman Bola.com, balik lagi bersama saya Heri Kurniawan dan sekarang ada tamu yang sangat spesial di sebelah saya. Ini dia Coach Alexander Dimitrov, pelatih dari timnas Bulgaria. Selamat siang, selamat Idul Fitri semua. Wow, terima kasih banyak Coach. Ya, Bahasa sama-sama. Indonesia masih lancar sekali. Masih ya, saya sangat bisa kembali lagi di sini di Jakarta, di Ya. Indonesia. Tapi saya lebih suka pakai bahasa Bulgaria ya. Oke, berarti nanti, Mengerti saya bisa bicara bahasa Inggris, belum lupa bahasa Indonesia, tapi Ya. lebih suka pakai bahasa Bulgaria ya. oke. Boleh? So, boleh. So Terima kasih. I will ask you in English and Okay. you will answer in Bulgarian. Okay. So my first question will be, what is your first reaction when you heard Bulgaria will play in FIFA series in Jakarta? Разбира се, че бях щастлив и може би не знаете, но първоначално трябваше да играем в Руанда, но когато разбрах, че Индонезия ще бъдат и ще домакинстват на този турнир, направихме всичко възможно като федерация да бъдем тук. Не само защото съм играл тук и съм бил и треньор и имам прекрасни спомени от Индонезия, но и заради начина, поради който индонезийския футбол се развива. Alright. So, what is your main target here in FIFA series? Because we know this is not an official tournament, but as like a FIFA match day, but the FIFA produce it with different situation. Yeah. За нас това е второ издание на FIFA Series. FIFA доста влага за да развива този турнир. Първото му издание беше, ако не се лъжа, с 12 отбора, сега е с двойно повече отбори. Развиват турнира. Ние се отнасяме изключително сериозно и мотивирано за този турнир, както и за всеки матч. Искаме да побеждаваме, искаме да надграждаме. Поставихме една добра основа от последните два матча с Турция и с Грузия. И искаме този турнир да го използваме, за да надграждаме нашето ниво. И не само за това, но и да използваме млади играчи и от младежкия национален отбор, където 7 години съм работил с тях, които притежават своята класа и мотивация да дадат максимума от своите възможности, така че търсиме не само максимум от възможностите на играчите, но и от отбора като цяло да вземем максимум. Okay. Въпреки че не сме в пълния състав. Yeah, alright. So, as a person who worked here before, as a player and as a coach, assistant coach, so what do you think about the Indonesian national team development in the recent years? Голяма разликата, защото когато ние бяхме треньори на националния отбор, както Иван Колев в своето интервю в България каза, че ние използвахме всички наши играчи бяха от местното първенство, докато сега имате 12-14 играчи, които са натурализирани, които играят и в Европа, които са добри играчи, от Аякс и от ще ги изброиш отборите, които играят. Така че футбола в Индонезия се развива. Знам, че си предвижда и големи инфраструктурни инвестиции, за което ги поздравявам. И факта, че има толкова играчи, които играят в Европа, значи, че техния и бяха на крачка от класиране на световно първенство, за мен се развива напред и нагоре. И още нещо, което забелязвам, особено от времето на Куиверт и сега с Джон Херман, е, че щаба е много голям. Когато бяхме ние с Иван Колев, той и аз бяхме чужденците, имаше и един местен помощник треньор, един треньор на вратарите, това беше щаба. Докато гледам, сега, особено Куиверт с какъв голям щаб дойде, браво, така трябва да се работи. One more thing. Yeah. Is there any chance back then when you hear with Ivan Kolev in the national team to naturalize player, or is there any talk about it with the PSSE? Имаше такива вероятности и възможности, но
самия Иван Колев, както каза, предпочитахме и вярвахме на местните играчи, колкото пък до мен лично беше много странно, защото аз с половината бях играл в Персича, след това им станах и треньор. Но най-вече ние вярвахме на местните играчи. И смятам, че всички ще се съгласят с това, че тогава имахме страхотни играчи като Бамбам Памукас, като Елия Бой, Будиса Дурсонов, Боаса Лоса, Полнарио, Фирман Отина. Still remember all the players. Yes. Нали, така че да не продължа, Рикардо Сампеси, мисля, че беше. Нали, всички бяха, въпреки че играеха в местното първенство, бяха страхотни играчи и оставиха добра следа след себе си в историята на индонезийския футбол. So, let's talk about 2007 Asian Cups. For my generation, that was probably one of the best tournament that Indonesian national team never play. Before we really to qualify for the Asian Cup. So, what do you remember about that tournament? Because Indonesia become one of the hosts, right? Yes, Yeah. with Thailand. Yeah. Помня, че организацията и подготовката за този турнир беше много добра и тогава ПСС отдели много внимание, много средства, нищо не ни липсваше, включително уважение, респект от ръководители, голям супорт от феновете. Ние изиграхме 3 много добри мача, успяхме да победиме Бахрейн. Много нещастно загубихме от Саудитска Арабия, колкото до Южна Корея. Загубихме само с 1-0, но се представихме също много добре. Южна Корея са един от топ отборите в региона. Но си спомням стадионите пълни, подкрепата от всички супер и дори президента на републиката Сусило Бамбанко Юдионо дойде, а пък и след матча последния с Южна Корея показа уважение и слезна дори на пистата и поздрави играчи и треньори, което така, нали, вдъхва респект и уважение и благодаря за това нещо. Yeah. Yeah, if at least we draw with Saudi, maybe we'll qualify, right? Yes, absolutely. With the header in the injury time. Okay. You said that before in the Asian Cup 2007, Indonesian national team have good support from the federation and also for the government, but the preparation to the tournament I think not very good because one of the best player, Boasa Losa, was injured. He broke his leg in the friendly match against Hong Kong. Yes. I remember that. Yes. I think I'm crying also that night. Yes. Because he's, I think, until right now, still the best player. Той беше един от най-важните ни играчи. Yeah, what is the reaction from the coaching staff when you saw Boas broke his leg? Наистина беше голям проблем за нас, защото той беше един от най-младите, ако не може би най-младият играч, но най-перспективният играч. Ние работихме с него, аз се запознах с него от времето в Персипура. Беше един от ключовите играчи, но сега имахме Елия Бой и Будиса Дурсоно, които със своя опит успяха така, но беше много важен играч за нас. Будиса Дурсоно и Елия Бой, но още си спомням как му се надоглезе на Боас и на контузията все още е пред очите ми. And it was his second bad injury because in 2004 he also broke his leg also. And maybe this is I want to talk about Bulgarian football in the recent years. My generation knows Bulgarian football maybe in two different generations. The first one, the generation of Hristo Stoichkov, and then of course when Dimitar Berbatov came in also. So what is like football national team in Bulgaria right now? От поколението на Стоичков в щаба ми е Ивайло Орданов. Разбира се, че ние се гордеем и с двете поколения. Ние познаваме историята и преди нас, която ни задължава
много, за да създадем, да дадем шанс за изява на играчи, които да постигнат това, което постигна и поколението на Стоичков, пък и поколението на Бербатов, разбира се. Градиме нов отбор, където в момента не търсиме личността и играча, а основното е отбора. And very important for us, not the one man, because for me the football is no one man show, Yeah. and the very important is the Yeah. team. All right. I think this is my last question for you, coach. I know you're enjoying your time with Bulgaria national team right now, but is there any chance if you want to go to Indonesia in the future to coach national team maybe or clubs here, Persija? No? I I love Persija, Salam of Jack Marias and moi, in all the best of Indonesian football and PSC of course. But now in that moment, my focus is on my team, All and right. I want to give the best from myself for everything can give us for the team to be better and better and better. Oke. Thank you very much. Terima kasih banyak, coach. Terima kasih atas waktunya. banyak. Sama-sama. So with Aha. closing. So teman-teman saksikan Bola Break bersama coach Alexander Dimitrov di YouTube bola.com. Thank you. Terima kasih banyak.